Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с музикалното такси на шоуто на канала. Ние возим от точка А до точка Б. Наши приятели или случайни граждани, които срещаме срещу това да се включат в нашото кариоки. Виждаме... Елате, елате, заповядайте! А пати, да си жив и здрав! Заповядайте! Здрави да ти дава, дай да си ръка да се люди! Заваля, да, що го лъжи, лъка! Студен, хайче, хайче, добре, добре дошли в музикалното такси на шоуто на канала. Добре, а, така намерам. Музикално ли е, не? Музикално, нали знаете, че ви караме където кажете, ако изпеете една песен в нашото кариоки. Ама, бате, ще ти пеем, да ще ти пеем от тук до Бургас и обратно. Добре, къде отивате сега вие? На къде сте тръгнали? Ами, към факултетро. Така, добре, значи отиваме към факултета, така, добре. Как са работите при вас? А, бати, понеже, нали, това международния празник на ромите. Така, не, значи, да. Така, ние сме си цигани, обаче да не обиждат, ни викат роми. Ма то същото, ромни си, такова. Но и ние вече почнахме да свикаме, викаме си роми, ромови. Добре, ами, айде, ако искате сега да се включите в кариокито и да... Кажете кого ще поздравите сега. Само да. Ви от телевизията ли си, бата? Да, от телевизията. Да. Много хубаво. Ама тази, да, националната, хубавата, голяма. Да, националната. И някого гледаме много. БНТ. Само да питам, познаваш ли един Камен... Как му беше? Воденичаров. Воденичаров, познаваш ли? Камен Воденичаров. Познавам го Камен Воденичаров, да. Значи да му кажеш, да спре да се показва по тази телевизия. Защо не спре да се показва? Много грозен бе, бате. Плаши децата. Вечер децата не могат да спат, като го видят. Въртеца. Така ли? Ходихме да елем куршум, значи. Ага, да. Не са добре работите. Еми, като го видя, ще му го кажа. А този познаваш ли го? Кой? Този бе... Как го беше имато един такъв надут поляк? Лончо ли бе? Да, познавам го и него. Да му кажеш, да не са показва, бате. Той па много пръст, бе. Айде сега. Как ще е пръст, Тончо, бе? Той знаеш колко интелигентен. Интелигентен, да ги разбира ги всичките работи. Да, разбира ги той. Само така хубаво пей, деца, века. Добре, тая е неговата песен, знаете ли я? Коя бе? За крадец не сте. А тази! Ама, бате, той е чопна от нас, тя не е старка, тя е челен. Къде? Тя е кавър версия. Кавър, а кой кавър? Кавър версия се казва е... На челем. Ама той ще идва ли кавър тук? Него го няма в момента, но можем... Имаме неговата песен тук заредена в музикалното ни кариоки. Да. Ако искате да... Пусне, да изпеем. Айде да я изпеем. Айде сега, момент сега, пускаме секунда. Чакай, така. Айде сега да ви дадим. Само бача там мога да започна сам. Ще са скоро. Аз ще кажа 3-4. Тук има кларинет. Кой е на кларинет? А, така. Да. А сега си ти. Стар крадец и тати, крал си кволине, научи ме, тате, да крада коне. Браво, бати, хубаво пееш. Че да даде кобилка, все ми е в съня, цяла нощ припуска. Как да я ловя? Айде всички сега заедно! Сега заедно, айде! За крадец не става сине и си водава! Що за цето ти е взела някаква жена? А така! За крадец не става сине и си водава! Щом сърцето ти е взела някаква жена. Айди! Апера! И за кой той специален музикален поздрав от нашето музикално такси? Това за нашите братя Роми, които
за нашите, за международния ден, нашия циганския, руския. Хайде! Хайде! Примка ще направя. Примка ще направя, да губил гърда. Ако не е хвана, ще се песня сам. Закрадет се, става сине, ти си будала. Опа! Що сърцето ти е взела някаква жена? А така! Закрадет се, става сине, ти си будала. Че ще закъсим. Стигнахме вече. А, така. Благодаря ви да сте живи и здрави. И ти, бате. И ти да си живи. Да ви върви много във всички начинания. Ето, пристигнахме. Оставам ви тука. И да се гледате. Ще се гледате. И да кажеш на уния двамата. Хубави момчета, ама се излагат. Айде! Айде, чао! Чао! Айде! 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 Чао!